passion through the night. Sweet dreams are taking over. Sweet dreams of dancing through the night. Как сте, момичета? Много добре. Забавлявате ли сте? Много. Как реших да работи с този режисьор? Режисьорът е страшно добър. Гледали сме проекти, които е правил и оттам тръгна всичко. А песента как решихте да направите такъв тип за дебютна песен? Стана много случайно. Първо изобщо с музика решихме да се занимаваме. Бяхме в една дискотека, харесаха ни, на нас ни хареса и оттам тръгна всичко. Песента искахме нещо, което да е много бързо, ритмично, динамично и смятаме, че това е точната песен. А ти как мислиш за дебютна песен? Как по-бързо ще се възприеме? Баладата или бързото парче? Аз лично смятам, че бързото парче може да се възприеме много по-лесно, отколкото баладата. Лично на мен ми харесват бързи и ритмични парчета. И смятам, че това парче може да стане наистина хит, както и всяко едно бързо парче. За напред, с какви парчета мислите да залагате? Само бързи и динамични. Това ще е нашия стил. За сега не мислим изобщо да се занимаваме с балади. Смятаме, че хората предпочитат да се забавляват, вместо да тъгуват. Когато някой отиде и излезе на бар, много повече му харесват бързи и динамични парчета. Добре, момичета, видим, че режисьора ви вика, после пак ще се видим. Как се запознахте с тях? Как решихте да работите с новите таланти в жанра? Случайно се случи всичко. Ние бяхме на един конкурс, който се проведе тук в Пловдив преди няколко дни. И съвсем случайно се запознахме с тях. Те така ни предложиха много мило да участваме в клипа и ние естествено приехме. Мисля, че има надежда в тях, млади изпълнители, които ще прогресират според мен. Не знам. Рядко се срещат такива момичета, особено в България. Естествени. И с тях се получават доста голями емоции от нашия личен опит, който сме провели с тях. Много са готини и предполагам, че от тях ще стане много добри звезди. Песента е супер, ще бъде голям хит. Ами да, надяваме се вече от тук нататък, клип след клип. Могат да пеят добре, талантливи са, така че има надежда в тях. Милиардерче, я се погледни, ходиш по купони и трошиш пари. Милиардерче, пачките вади, той шефа тази нощ им покажи. Милиардерче, я се погледни, баровете нощни направо ги взриви. Милиардерче, давай ти харчи, кой шефа, нека тази нощ лежи. Я ми кажи, изморихте днес цял ден снимаме? Малко. По-скоро не изморени ми... Нас даже още не се снима, честно казано. В началото ни харесваше, сега се отпуснахме и може да снимаме цяла вечер. Преди няколко дни бяхте много оплашени от факта, че ви предстои да снимате видеоклип. Сега как се чувствате в момента?
Сега в момента се чувстваме много, много спокойни. Колко искате още да снимаме тази вечер? Още 2 дена, ако може. Излизайте навънка тогава да се събирате статисти, защото половината избягаха. Нека зададем някой друг въпрос и на Мишел, която така мисля, че заедно с своята партньорка в дуета се справят доста добре и артистично. Какво ще провокира нашите зрители да гледат вашето парче и да му се кефят? Първо, защото песента е направена наистина с голямо желание. Това е мечта и на двете от малки. Наистина страшно много се постарахме за тази песен. Също така хората, с които работихме, са много добри. Те спомогнаха за това песента да стане хит. А как ви дойде идеята да направите този фолк дует и изобщо за тази песен да бъде сътворена? На какво се дължи това? За песента просто така. Имахме няколко идеи и смятаме, че се насочихме към правилна. Ванка, как се чувстваш на снимачната площадка? Днеска мисля, че доста ви изморихме, ама дай си прогнозата относно работата върху този проект и този клип, който снимаме. Какво ти кажа, според мен ще пробием. Защо така мислиш? Защото първо момичета са готини, второ могат да пеят. Това е, между другото, пропуснах да го представя. Ивайло Недев, носител на титлата Мистер Европа България 2011. Как се чувстваш ти на тази снимачна площадка? Сигурен съм, ти се снимаш за първи път в видео, нали, в областта на музикалното изкуство. Харесва ли ти? Смяташ ли да продължиш? Чувствам се страхотно. Наистина чувството е уникално и смятам и да продължа и за напред. И това да си милиардер за един ден просто е уникално. Веднага се обръщам и към Даниел. Той е също модел, който те първо му предстои да участва в клипове. Как се чувства се сред толкова красиви момичета? Нали? Изключвам, че освен певиците, тук има и още доста момичета, които виждам така, че точи зъби апетитно. Нормално, след толкова хубави момичета се чувстваш прекрасно. Ще дойдеш да се снимаш във втория клип на Мишел и Анабел? Ако ме поканят, с удоволствие. Аз мисля, уважаеми зрители, че повече нямам желанието ми да вземем интервюта приключи и продължаваме работа.